Готови ли сте за офанзива? В предаването ще видите един хъш на 50 години за спечелените битки и загубите след новогодишни размишления с артиста Христо Мутафчиев. Ще се пренареди ли политическата карта през 2020 година? Ще разместят ли картите новите играчи и как ще се развие фронта между президента Румен Радев и правителството? Анализ от политолога на Тренд Димитър Ганев. Водната криза, строежът на магистралите и тол таксите. Колко милиарда ще се инвестират в строежи на нови язовири? Говори министърът на регионалното развитие и благоустройството Петя Аврамова. 30 години българска демокрация, зародилните петна на приватизацията и греховете на прехода, промените в Конституцията, бившият министър-председател и настоящ заместник-председател на Венецианската комисия Филип Димитров. Всичко това до 19 часа. Офанзива с Любо Огнянов започва сега. Здравейте, започва първото издание на Офанзива за 2020 година. Надявам се и вярвам, че посрещането на новата година е било щастливо за вас и вашите семейства. Дано тя да донесе повече щастие и, разбира се, здраве и успех на всички нас. Днес ви очаквам малко по-различно издание на Офанзива, тъй като все още са празници, гости в София трудно се намират в съботния ден. Но пък съм ви подготвил, според мен, интересни срещи с хора, които имат какво да кажат. Започваме с неустаряващия хъш Христо Мутафчиев. Разговор за погледа на един човек, който навърши 50, излезе книга за неговия живот, но радостта често върви ръка за ръка с мъката. Гледайте. Чуда се навия ли, ама някак си няма да ни се получи разговора. Така че Христо, защото се излъчва разговора на 4 януари, да си честитим новата година, обаче го правим на запис, нали? Да не сме толкова, лъжци. Не ви, тя нашата професия е да лъжа в хората, ама хубаво. Какъв подарък искаш да получиш най-много? Този подарък, дето исках да го получа, няма как да го получа никога. Най-вероятно повече. В началото на изминалата година починаха и майка ми, и баща ми. Така се случи просто, един за друг. И исках да получа подарък да ги видя. Да ги видя на празничната трапеза. Какво би им казал? Ами сигурно, че ги обичам и че много ми липсваха през цялото това време. Тази година беше и тежка, естествено, за теб. Стана на 50 години, издаде книга. Да бе, не едното, не 50. Както казах аз, айде и той стане на 50. Нали? Пишеш, че е по-добре да се гмурнеш под повърхността, винаги е по-добре, отколкото да плуваш по повърхността. Да. Обаче, колко струва глътката въздух тогава, когато си най-надълбоко? Какво ти струва по-скоро? Много е скъпо, вярвай ми. Аз затова много хора, които ми казват, ти трябва да бъдеш пример за това или за това. Аз винаги казвам, не мога да съм пример. Аз съм платил изключително висока цена, за да бъда това. Няма как да бъда пример. Мечтаеш ли си тогава за някакви спасителки? Те спасителките се появяват по всяко време. Въпросът е до кога степен ти ще им обръщаш внимание. Я да те питам, защото малко преди да започнем разговора си говорихме и за тази пиеса, която ти ми препоръчал в сатиричния. Тя е мъже и една Маргарита. Сега за да изясним, я направо да разкажи кой е автора, кой играе, защото това е уникално. Автор е бившата ми жена Лиза Шопова. Въпреки че ние с нея не сме имали брак, разбира се, но е майка на сина ни Асен Мутафчиев. Тя е автор. Помолих я да напише една пиеса за мене и за Асен, защото това не е първата работа, която пише. Има три пиеси, мисля, преди това. Значи да пише за бащата на детето си и за сина си. И за сина си, да. Като преди това беше написала пиеса за брат си и за своя близка приятелка. Той е семейен бизнес, това е. Шурубаджинащината е навсякъде. Въпросът е, когато тази шурубаджинащина върши добра работа. И ставаше дьовър. Да. И помолих да напиша една такава пиеса, каквато и да е тя, аз не знае каква е. И когато тя написа пиесата, се оказа, че е написала такъв шедьовър, наистина, като текст, че ние нямаше как да не се гмурнем в дълбокото веднага. Говорейки за дълбокото преди малко. В представлението на всичкото горе тази пиеса спечели и първа награда на конкурса на Сатиричния театър за най-добра съвременна българска комедия. Не, те е уникално, събитията вътре са уникални, наистина, ще видиш. Дай да разкажем поне една част, за да закачим и зрителите. И тя е режисьор, се оказа, че е режисьор на тази постановка.
И аз бях режисиран от Лиза Шопова, играйки с сина й и с мен самия, с Петю Калчев, колегата от театър Зад Канала, и една прелестна актриса от сутрешния театър, Маргарита Хлебарова, с която преди това играхме в Как се обира една банка заедно. Ами, историята не би трябвало да бъде разказвана и ти ще разбереш сам защо, защото не може да бъде разказана, трябва да я видиш. Трима мъже се оказва, че са в една болница. Една болнична стая. За да се окаже, че те имат такива взаимовръзки помежду си, че не може да си представиш. Взаимовръзки, като имам предвид, че оказва се, че тримата са участвали в една и съща катастрофа, предизвикана от мен, да речем. И аз съм ги помлял всичките в общи линии. За да се окаже в последствие, че Петю Калчев е... С него се познаваме още от студентски години, но не се познаваме в стаята на първи момент. За да се окаже в последствие, че аз съм любовник на майката на Том младия. За да се окаже в последствие, че той е мой син. За да се окаже в последствие, че той е гадже с дъщеря ми. За да се окаже в последствие, че тя не ми е моя дъщеря, а е на той другия. Абе, страшна лудница, казах ти. Искам да ти кажа, че ние докато я правихме, много се смехме, много се забавляхме, едва изкарахме. Аз се чудих, че дали въобще ще изкараме, защото ние самите толкова се забавляхме и се смехме вътре на всички тъпи ситуации, в които могат да попаднат трима мъже, наистина. И накрая се появява и тази една Маргарита, че унемяваш. Тя има ли плитки? Оказа се, моля? Плитки има ли? Плитки не. Но се оказа, че всичко това, което Лиза е разказала в крайна сметка в тази пиеса, то е възможно да се случи. Абсолютно реално е възможно да се случи. Уникални неща. И това е за първи път е пиеса, в която работя аз, в която аз чувам как публиката коментира какво ще се случи. Много е смешно. Да, сега ще задам свръхинтелигентния и неочакван въпрос. Какво е да играеш със сина си на една сцена? Ами аз съм възхитен от това момче. Обаче казваш, че ако дъщеря ти, Ая, ти доведе актьор, си щава да го биеш. Абе не, актьор не. А сега, ако ми доведе актьор, по-добре да бия нея. Защо не го? Не, по-скоро не съм на мнение, че дъщеря ми бих искал да се занимава с тази професия. Това е по-скоро... Защо? Много сълзи ли носи или измамна слава? И сега, за тази професия си искам много здрав задник. Много сериозен характер. Характер се гради трудно през годините. Има много разочарования. Да, има и много радости, но има много повече разочарования, отколкото радости. Освен всичко останало, трябва да имаш и малко късмет в тази професия. Пък някой казва, че важно и да не си толкова елитарен, да бичеш и по халтурки. Така ли? Някой го казват, но аз не харесвам думата елитарен, да ти кажа, защото какво означава това елитарен? Ти за един някакъв елит. За кой елит? Точно сега веднага ще ти кажа една препратка. Асен, като беше малък, беше на 5 години. Един ден дойде при мен и ми каза, тате, какво е елит? И аз сега трябва да му обясня на детето. Ами тате, елита е, това е едно общество, една група хора, които така се опитват да помагат на други групи хора, които са изпаднали в някакъв по-тежък период. Опитват се да дават някакъв тон на живеене на другите хора. Заможни са, имат средства, позволяват си да се държат по малко по-различен начин, да дават оценки, да бъдат по-възпитани, трябва да се държат, да бъдат пример за други хора, да помагат на бедните. Това според мен, викаме, елит. Така, и той знаеш кой ми каза? Жалко, че на едно време в България имало само двама елити. Към кои са били детати? Той каза, еми Христос и Левски. В смисъл... И, на 5 години. Да, на 5. И оттук се изчерпва думата елит за мен. На 5 години за Левски, защото той израсна в Карлово, при баба си и при дядо си, и всеки ден минаваше по къща на Левски. И на него всеки ден му се задаваше въпроса. Кой е живял в тази къща, тате? Той е Васил Левски. Той знаеше всичко. Но така да е, елит. Нали знаеш какво е за България VIP? Кажи. Временно имам пари. Така ли, казвам го във връзка с думата елит. Аз смятам, че има актьори в България, които просто не си позволяват
да слязат на нивото на, как да кажа, на ниските страсти, които понякога публиката провокира. Има такива актьори. Мога веднага да ти кажа двама, които са тези. За мен те са брилянтни актьори в България. Говоря от моето поколение. Единият е Марио Скоркински и другият е Камен Донев. Това са хора, които не се плъзгат по наклонената плоскост. Много пъти съм, понеже с Камен сме много близки, изключително, като братчета сме, живели сме заедно в една стая в Студентски град, 4-5 години. Ако и... стаята може да говори... Да, не, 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 трима и Маргарита, ами... Тихо, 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 тихо. Както прекрасни, би казал един друг, да. Прекрасни години имам с Камен, като живеем. Но Камен съм се обаждал много пъти, примерно, да го поканя за участие в нещо, в което имам нужда от него или ще участвам някъде и хората са ме помолили да го убедя да се включи в някакво събитие или някаква конкретна тема. Винаги ми е отказвал до сега. И то, все пак сме приятели, нали? Да. Но дори това, че сме приятели, не му е позволявало да прави нещо различно от това, което той си е намислил да прави или да влиза в едно друго ниво, което не е неговото. Тъй като играеш и в Огледалото на дявола, се казваше този филм, да. Си спомням, какво виждаш като погледнеш в Огледалото? Дявола, светеца, грешника? Пучеше се пак. Виждам една маймуна. Карловско маугли, както те нарича тея, да, жената, която написа книгата за теб. Да, карловско маугли. Едно карловско маугли виждам, вече малко по-зряло маугли, отиващо към Тарзан вече, нали? Това е еволюция, да. Еволюция, маугли към да. Тарзан. Еволюция, да. Отиващо към Тарзан, на което много странно и на двете рамена има дявол. Няма ангел. Ангела си пърка някъде отзад зад мене, но и на двете рамена само дяволчета, които... И аз моментално се преустроявам. От тази страна, моментално в другата посока. Тарзан обаче се оказва човек с синя кръв. Да, аз съм с циганска кръв, така че. Добре, да се поговорим сега, да се върнем малко, усмихваме се, но 2019-та... отне доста от актьорите, които предполагаме Иван Ласкин ти е бил също... На сърце ми беше. Да. И ми е. Иван Ласкин си отиде в началото на 2019-та. Накрая изпратихме Стоянка Матафова, Стефан Данилов. Да, Йоско Шъмли. Да, Йосиф Шъмли от Народния театър. Йоско, който пък беше в един клас с Иван Ласкин и с Йосо бяхме в един випуск в надвис. Работил съм с него две представления. Дипломни спектакли на един режисьор в надвис. Много изтъркано това за небесната трупа. Обаче... Това е изтъркано, ама те всички се събираме горе. Точно това щях да питам. Горе е комедия, трагедия, какво ще си играете? Че, сега първо не е горе. Никой не знае къде е, горе ли е долу. Да, с твоите две дяволчета ще се карат много хора. Никой не знае горе ли е долу ли е. Но... Знаеш, веднъж... след като си отиде Чочо, казвам връзка с въпросите. Аз не съм от тези хора, които ходят при някакви врачки, баячки и всяки такива, които пилат мозъците на хората и им обясняват как сега тук ще направиш това, ще направиш това, ще направиш, душата му се успокои. Запознах се една жена, която бе, според нея контактуваше с духове. Според нея. И аз реших да използвам момента и да захапя. И я попитах, може ли ми кажеш нещо за Чочо? Чочо, на другия ден тя ми каза, ми, Чочо, вика, стои на една голяма маса под една дебела сянка, пие бира и крещи да живее България и смърт на тирана. Па много хъшовско. И хъшовско, той си. Това македонски ти го искаш. Да. Така че, разбираш ли отговора къде да, го насочвам? Да. Не знам дали е комедия или трагедия, но ако всички тези чешити, прекрасни чешити, които си отиваха през изминалата година, са се събрали на едно место и могат да контактуват помежду си, както и да е контакта, такъв купон пада,
че ти е бедна фантазията. Шо... ние ревем, плачем за тях. Да, но плачем за материалното, за материята. А душата, духа, извисяването. Има ли граници, в които се поставя? Мечтите да... Желанието да мечтаеш, да живееш? Аз не мечтая, за да имам граници. Що? Живееш тук и сега? Да, първо живея тук и сега и второ имам желание. Чуд желанието си ги изпълнявам веднага. Мечтите са химера, те са някаква мечта. Имал съм мечта да направя околосветско пътешествие или да полетя с ракета. Ами аз не ми е ясно, че това няма как да стане бе сега. Обаче имам желание да запаля колата и да отида да си купя банички. Паля колата и отида ми си купувам банички. Простичко е. Да. Ако можеш да поискаш нещо, което е така, не да полетиш с ракета, ама не и банички. Какво си би си пожелал? Виж, аз съм минал през много сериозни изпитания на духа и на тялото, за да осъзнавам в реално време и в тази си част от живота, да осъзнавам колко важно е семейството и здравето и децата ми. Единственото, което от тук нататък си пожелавам... Да го кажем, имаш три деца, да са ти живи здрави. Единственото, което си пожелавам от тук нататък е здравето на децата ми и на семейството ми. Всичко друго мога да си го купя наистина, ама го казвам в буквален смисъл думата. Да си го взема, да го открадна, да правя каквото искам, мога. Но единственото, което, на което не мога да бъда властен, е това семейството ми да е здраво, изцяло здраво, като здравословно състояние. Всеки един от тях. Ето, защото оня ден, какво се случи така, жена ми нещо беше отиваше на работа и стъпила на криво и усукала тибиалиса. Не може да стъпи, не може да работи, едва се прибра вкъщи. Легна, два дена си лежа вкъщи, почина си, да, на третия и мина, но два дена аз се чудих как да й помогна. И бяхме куцокьорво и се казва вкъщи. От тази гледна точка искам само да се здрави. Ма нищо друго не ме интересува, вярвай ми. То това най-хубавото, че трябва да се радваш на всеки един момент, нали? Това ли беше всъщност урока, който научи след... Абсолютно. Аз нарочно не искам да те връщам към времето на инсулта, защото тя не е интересна тази тема. Нещо, което би трябвало да си го оставя зад гърба си и да гледаш само напред. Аз съм го оставил. Въпросът е... Няма как да не го помня обаче. Да знаеш. Оценяваш ли по този начин, преди да ти се случи това нещо и семейството си, не, и не. Погледите категорично на децата ти? Не. Категорично не. Тогава съм си мислил за съвсем други неща, че искам да... Вече си на момента омик поспри. Не ще е да спира, защото ако пък спре, той вече няма да е същия следващия миг. Зато и то ми го взимаш, открадваш го, бягаш, отиваш следващия миг. Открадваш и него и бягаш и така. Берем мигове. Би ли искал да си Фауст в живота? Дай, къде ме фърли па сега Фауст? Аз предупредих. Ще бъде странен разговор. Не, Фауст не. По-скоро искам да съм Зоро. Заради шпагата или заради маската, да не те разпознава? Заради маската. Повече. Сега пак да използвам, защото... Това ми беше любимия филм все пак, като дете. Гледал съм го не по-малко от 30 пъти в лятното кино в Карлово. Да. Да разкажем и за тази история, която ми разказа малко преди да почнем записа. За хората, които идват на театър, обаче го правят, защото може би е модерно, защото не разбират точно, че хората на сцената раздават себе си, че им дават част от себе си. Вися, аз смятам, слушайки младите, взирайки се в младото поколение, което е за мен е извор, неизчерпаем извор на желание за живеене напред. Взирайки се в младите, виждам, че е все по-модерно да се ходи на театър. Сред младите. Все по-модерно е. Аз виждам и залата. Залите вечер, през залите, в които аз играя по нея, без да си услагам като медал. Залите, в които аз играя, са пълни с млади хора. Наистина, младото поколение много започна да ходи на театър и за тях сега, в момента, това е точно модерно. Което пък аз нямам нищо против да е модерно, защото пък така се възпитава вкус. Я разкажи тази история с телефона. Това е
уникално смешно. Еми, играе едно представление, звънва долу някакъв телефон. Това е по време на представлението. По време на представлението, да, аз имам монолог. На кое е представлението всъщност? Беше на охранители. И... Говоря някакъв монолог, едни думички, които някои хора искат да слушат, други хора явно не. Извинно се чува телефона звън. Звънна телефона. Аз продължавам да говоря, като си мисля, че ще бъде изключен телефона. Но не, телефона продължава да звъни. Аз пак продължавам да говоря. Той продължава да звъни. В един момент аз усещам една жена, която започва да рови в една чанта и да търси телефона явно. Но телефона си звъни, тя си рови. В един момент се обърна към господина зад нея и казва: господин, бихте ли взели, извинявайте, телефона на тази жена да го изключите, защото ще го изтреща в земята. И той бръкна, извади телефона, даде го и тя вдигна и каза: на театър съм. На театър съм, даже не театър, а театър. Театър. На театър. На театър съм. Три пъти каза: на театър съм. Аз не издържах, слезнах по стъпички, взех телефона и казах: абе, на театър е, качите! Праз! Взимате телефона и казах: госпожо, сега съберете си буклука и се изнесете с него. След което се качи горе на сцената и продължих. Имаше овации, предполагам. Имаше овации, имаше и освиркване към жената, разбира се. Но проблема е в друго. Не е проблема в това дали ще освиркат или ще аплодират. Проблема е в неуважението, което някои хора, не всички, разбира се, неуважението, което поднасят някои хора към живия творец на сцената. Абе, аз съм се изпънал още 10 човека, примерно, на сцената. Ме уважава и техният труд, бе, Еланколо. Ти влез там, пак си дръж телефона в тебе, но просто го изключи. Да. Нищо повече. Как ние предлагаме, виж, ние предлагаме 2 часа, час или час и половина или 2 часа, на публиката да се откъсне от всичките си гоняни проблеми на ежедневието. Ние им предлагаме да ги концентрираме в нещо различно, в нещо красиво, в нещо, което няма как да им се случи вкъщи или в работата. Ние им го предлагаме, на всичко отгоре те си плащат за това и пак не ни уважават предложението. Да, тъй като приключваме времето ни за разговора, но коя е най-важната роля на Христо Мотавчиев? На актьор, на Христо, на Карловския Маугли, на баща, на съпруг, на приятел? Това са много комплексни неща, Любо. Значи, не бих могъл да подмина нито едно от тези неща за сметка на друго. Но като че ли за мен най-важното нещо е семейството ми. Разбира се, и това, което правя на сцената, и затова ти казвам, че те са комплексни, те се припокриват. Това е като в представление. След представлението, примерно, Духът на поета, където играе Стамбулов, когато изляза от представление, аз около час и половина, два съм Стамбулов все още. Аз не мога така да направя и да съм пак Христо. Разбираш? Аз стои, мисля още в енергията на този Стамбулов. Мисля върху енергията на представлението. Мисля, продължавам да съм в контакт с Захари, с Валю Танев. Продължавам да съм във вътрешния спор. Продължавам да съм в мисълта на Стефан Цанев, който е написал този прекрасен текст. Разбираш, няма как. Същото е в живота. Аз не мога студента да изляза от къщи и изведнъж да спра да бъда бащата в семейството. Защото трябва да съм Христо в Съюза на артистите или трябва да съм вече актьора Хикс в представлението Хикс Y. Това е един събирателен образ. Мога по време на сцената само малко да отклоня вниманието си от административната работа в Съюза на артистите и от проблемите на колегите ми за час и половина, два, да отклоня вниманието си и да се концентрирам върху Твореца, но след това отново се връща това. Да приключим така, както започнахме разговора, с спомен за майката и баща ти. Кой е урока, който няма да забравиш никога от тях? Майка ми казваше, когато я да гледа първото представление в живота ми. Каза: Христо, това, че си идиот, го знам. Но това, че ти плащат, за да бъдеш идиот, не го разбирам. И това ми стои като част от някакво такова словосъчетание за професията, която изповядвам и живота, който имам. Мерси. И аз ти благодаря.
С намигване завърши този разговор. Продължаваме нататък. Ето как. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването остава да видите. Ще се пренареди ли политическата карта през 2020 година? Ще разместят ли картите новите играчи и как ще се развие фронта между президента Румен Радев и правителството? Анализ от политолога на Тренд Димитър Ганев. Водната криза, строежът на магистралите и тол таксите. Колко милиарда ще се инвестират в строежи на нови язовири? Говори министърът на регионалното развитие и благоустройството Петя Аврамова. 30 години българска демокрация, зародилните петна на приватизацията и греховете на прехода, промените в Конституцията, бившият министър-председател и настоящ заместник-председател на Венецианската комисия Филип Димитров.